Здравейте хора, днес ще отворим пакетче на Челси и ще видим какво ще ми се падне. На мен ми се падна Палмер 105 от едно пакетче и поудях. Беше много хубаво. Така, ще ви покажа отбора ми на бързо. Така, по-бързо да зарежда, че вече 40 секунди де зарежда. Хора, това ще отнеме много време. Хора. Ето го отбора ми, да го видите. Не от най-добрите, тук са ми резервите. Но това ми е. Така, както виждате, имам 2996 диаманта и да отиваме да си купуваме пакетче от Челси. Надявам се нещо хубаво да ми падне. 3, 2, 1, пау! Хора, спокойно. И сега, истинският пакет, дами и господа. Нека да видим. О, добре. Аржентина. Знам кой е. Не знам. И... О, точно той иска. Фернандес. Точно. Хора, струва 2 милиона. Хора, падна ми се играч за 2 милиона. Ако мога да го продам, въпреки че не мога, ще бъде най-готиното нещо на света. Ще пробваме. За това не мога да го продавам, не мога да продам това тъпо нещо. Да се го сложим в отбора. Вратаря ми много ме кефи. Добър е. Ето тук го слагам. Идеално попадение. Това. Чакайте хора. Палмер. Не мърчил. Това няма го. Това беше. Хареса ми. И това беше видеото от мен. Чао!